Здравейте всички, аз съм SkyManBG, а това е 8 епизод по рейсите ми на играта Change. Преди да започнем, искам само да ви разясня какво се случва. Този епизод трябваше да излезе вчера, но след като приключих с записването, се оказа, че от играта имам само аудио, нямам геймплей, имам черен екран. Оказа се, че съм имал проблеми с OBS-а, които не съм видял, понеже в момента бюрото, с което разполагаме, е по-малко и лаптопа ми е долу и просто не съм видял. И да, не съм видял, че е черен екран, защото не го гледам, нали? Гледах само дали записва, да, и в момента записва, в момента за щастие имаме и картина. Получи се много готин епизод, няма да ви лъжа. Получи се доста готини неща се случиха. Арестуваха ме, между другото. Загубих си резиденсито, затова в момента нямам резиденси. Имам супер много храна, но нямам резиденси. Нямам работа. И да. В момента сме на ново място. Оказа се, че за да... таковам. За да... си взема апартамент, единственото, което ми трябва, са такова, са $200. Така, rush hour. Мерси, брат. Ти нещо? Мерси. Така, ти. Окей, мерси. Явно не съм успял да отиша. Явно съм имал някаква работа, защото си подарък документите. Аз тотално не знам какво се случва. В момента искам да се разкараме от тук. Това е мястото, където ме оставиха полицаите. Искам да отидем в нова зона, където не съм бил досега. Да започнем на чисто един вид. Тая зона също така не беше много хубава. Така, тук имаме шелтър и паралния едно до друго. Имаме туалетна. Do you really need it? Да изкарам за деня. Мерси. Така, още една пералня. Не съм сигурен, че ми трябва две перални. По-скоро бих имал нужда от... да я знам. Две... библиотеки. Така, мерси, госпожа. Сега искам да хапна, ще изям един мил дил, имам 8 мил дила. Трейднах, имах две радиа и ги трейднах в миналия епизод за две такива. За едното радио за 4 мил дила и трейднах и двете. Окей, искам такова. Ако ме хване полицията, имам шанс за... да ми се размине един вид. Така, искам да видя в библиотеката какво се случва. На 100 съм, така че няма смисъл да уча. А е, тук е някакъв квартала на пералница е това. Уху-ху, днеска всички са много щедри. Трябва ми обаче някакво място, където... старото място беше перфектно, защото имах шелтър буква. Искам да видя с дезодорантите как седат нещата. Имам 5 дезодоранта, ще си купа още 2. Така. Си штракна едното дезодорантче сега. Предното място беше супер, понеже имахме библиотека, имахме шелтър, имахме такова за работа и всичко ми беше едно до друго. Имахме и такъв стрит вендор. Буквално бях намерил перфектното място. И в момента трябва да намерим нещо подобно. Така, мерси. Трябва да намерим някакво подобно място, за да мога де-факто да съм окей. Ти? Пари? Майко, колко са мили всички днеска? Имаме $15 в банката, между другото. Така, в момента най-важно ми е това за работата. Да имам шелтър и работа едно до друго. Окей, тук има работни места. Фак, фак, фак. Аз тотално забравих да гледам колко е часа и старвах спа на улицата. Поне можеш да цъкна на някоя пейка, братле.
Сега ще трябва да спът тука. Голяма работа. В момента имам по-сериозни проблеми от това. Само се надявам да не му уберат през нощта. Така. Ще помогнем. Ще помогнем. Yes. Спасихме някакъв пиш да не го прибият. Пак зима. Пак зима. Сериозно. Така. Окей, имам някаква работа. Ще изчакаме малко обаче, защото е рано още за работата ми. Тука много да внимавам в момента, защото предния път свърши ми, не, снимам, записвам си лицето с DSLR-а. Окей, имаме шелтър близо до работата, това е яко място горе-долу. Свършиха 20-те минути, които мога да снимам. И пуснах камерата да снима пак, за да мога си довърша епизода. И без да искам цъкнах на някой да прося пред полицията за не знам кой път и ме арестуваха. Моля ви, помогнете ми, вижте какъв кучето те. Госпожо, вие с това палтенце? Мерси. Мале, много пари събрах, бе. Отиваме на работа да видим сега колко пари ще изкарам. Макар че съм на малка надница. На 2.48. 13.50, окей. Така. Следима менеджера. Окей, да ме следи, бе. Добре, не са ли стоплих? За бога, работа цял ден. Okay, имам 60 долара. В смисъл, този епизод, съзнате ли колко много пари събрах? Опа. Проверявам периодично какво се случва долу. Да не вземе пак да стане проблемче. Така. Господине, вижте какъв студ е. Мерси много. Имам много пари, няма да е зле, ги оставя в банката. Така. Ма не знам къде тук има банка. Ай, това е, защото съм пристрастен всяка сутрин, когато не съм пушил на предния ден, ми е тъжно. Така, 66 паунда. Как съм с кучешката храна? Имам 6, окей, няма се притеснявам. Сега... Пак щеш да стане гав. Тука... Така. Бързо към работа. Само да нахраним кученцето преди да ида на работа. Go to work. Така, още 13.50 в касичката. Shit! Аз съм ебатита пака! Хора, много съжалявам, но съм забравил да си сложа слушалките и явно половината клип сте чували как се хваща музиката. И аз защото чувам музиката, изобщо се усещам, че не съм си сложа слушалките и половината видео е имало малко по-гадно аудио, отколкото трябва. Съжалявам. What? Боли ма гърба. Ще използваме сега времето обаче да потърсим банка някъде наблизо.
Пич, имаме работа. Ще изям двете кремвиршки. Майко, стори ми се, че цъкнах на полицая отново и вече тя се застрелям. Добре, сериал... Фак, фак! Аз съм малумен. Ми, връщам се наобратно. Не знам обаче дали ще мога да стигна до шелтъра. Шелтър. Тиваме с автобуса просто да мога да стигна. Надявам се да ме остави в ония шелтър, в който трябва. Мисля, че да, мисля, че беше това. Спомням се, че имаше туалетна. Не. Не. Това е друг шелтър. Загубих си резиденсито. И това ще е проблем. Така, поне зимата свърши. Зимата приключи. Това е хубаво. Блокирали са ми парите в банката. Сериозно. Така. Мръсни са ми дрехите. Така, премиум лош. Тук поне има банка, де я знам. Ма банката вече не ми трябва. Трябва ми... Тия са с работата, къде са? Стига проси! Стига проси, брат! Айде, пак ме уволниха. Закъснях за работа. Да, уволниха ме. Ева. Буквално това беше тук шелтъра, в който спах с... Защото имаше такива food stamps. Legit. Боже. Да. Да. Как имам 30% шанс да ме вземат, като те искат 40 стади, аз имам 100? Смисъл. Ще пушим едни цигари. Какво продават в магазина? Това явно ми трябва. Госпожо, някакви пари имате ли? Да, искам плотче. Помага, смисъл. Поне ще имам какво да ям. Така. Новия план е, ето в тоя шелтър да имам резиденси и да събера възможно най-бързо 200-те долара. Какво му да правя сега обаче? Опа! Тук какво продават? Палатката не ми трябва. Похарчих малко пари в момента, знам. Обаче е за добра кауза. Така. Трябва да се навъртам наблизо около шелтъра. Искам възможно най-бързо да си взема такова. Да си взема резиденсито. Ще изчакаме час пик и влизам. Искам да попрося малко. Така.
Окей, супер. И тия food stamps ще мога да ги използвам. Окей, супер. Не. Трябват ми още само две парчета буклук. Какво стана с моето... Yes! Окей, имам малко време. Ще отидем да видим... Окей, това мога да си го взема. Това няма го купувам, надявам се да не ме убират. Не, няма ти дам 10 паунда, брат. Съжалявам. Гледай си работата. 10 паунда! Баси! Толкова ми замразиха в банката. Кучо, заповядай, куче, обаче трябва да ме изчакаш. Аз отивам на работа, куче. Да изкарам пари, да си вземем апартамент с теб. Така. Отивам на работа. Yes! Така, гладен съм. Сега, ще взем пуда. И... Ети от двете. Може би трябваше само едно. Защото все пак ще спъв шелтър, ще ма нахранат. Ето това тук ми е шелтъра. Така. Ще оставим тия тук да си взема парите. Почти събирам 100 паунда. И би било хубаво отново да имам резиденси, за да мога да си отворя акаунт в банката. И да мога да си оставя 100 паунда като ги направя. За да съм сигурен, че няма ги загуба. Ей? What? Хигиената ми е... Окей, това не го бях видял. Ще трябва да ползвам дезодорант. Така. Влизаме тука и ще си почиваме. И тук ще имам резиденси. Тук ще имам резиденси. Така. Не, няма да трейдвам с него. Така, естествено ми пада щастие. Въпреки че вижте колко щастлив съм, много щастлив съм, имам 72 щастия, въпреки че пада, нали? Съм доста добре. Пуснах отново камерата да записва, този път без да еда в затвора за това. Цъкам си едно дезодорантче. Почваме в 10, обаче аз мога да отида един час по-ран. Така че де-факто почваме в 9. Доближавам се до 100 паунда. Много съм близо до 100 паунда. То wallet не ми трябва. Това не ми трябва, имам мил дилове. Няма да давам пари за глупости. Окей, мога тука да дойда на работа, не е нужно да се връщам до старото място, май. Нали? Да, go to work, окей. Така. Yes! Ето ги 100 паунда! Общо заето съм изкарал... Де я знам, мисля, че почнах с 15-тина.
ако не и по-малко. Така че съм изкарал точно взето 80-90 паунда днеска само. Тоест следващия епизод най-вероятно ще мога да си намера дом и ще видим какво ще стане тогава. В смисъл ще видим какво ще стане след като си намера дом. Опа, за малко. Много за малко бях тук. Значи, I don't know why. Казах ти, че съм гладен, брат. Аре, застреляй се. Трябва да се върна до шелтъра. Трябва да се върна до шелтъра. Излизай от тука. Ето го мога шелтър, yes. Така, ще дадат и пак ще дадат food stamps, което е яко. Така. Да видим какво се случва през нощта. Нещо съм се натъжил. Пак зима! Пак зима! Не се спряха с тази зима. Окей, не мога бъркам в кофата. Супер. Айде ще бръкнем тук да видим. Така. Хора, обаче тук смятам да спра това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте, оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страница ми, да ме последвате в Instagram. Двата линка са долу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Очаквайте следващия епизод да видим дали ще успея най-накрая да си наема апартамент. Мерси и бай-бай!